Тази нощ някой е обичал, не с голо тяло, а с душа, и в тъмнината нежно е събличал. Не дрехи, а доспехите на любовта. Тази нощ някой е изневерил, изгубвайки пътеките в нощта, мислейки, че рани е лекувал, отдавайки се на страстта. Тази нощ някой си е тръгнал, не виждайки огнище в този дом, без топлина и целият премръзнал, пречупен, обруган в самота. Тази нощ някой е простил, отпивайки горчилката до дъно, без истините да е заменил, избирайки да продължи отново. Тази нощ някой е обичал и дори светът да не разбере колко много се е борил за чувствата в своето сърце. Тази нощ няма нужда от свидетел. Тъмата крие всички следи, че тази нощ някой се е вричал на теб след всичко, че те е обичал.